Представете си място, където чистия въздух и спокойствието са част от ежедневието ви, където сте обградени от природа и зашеметяващи гледки, а същевременно сте на 10 минути от центъра на Пловдив. Добре дошли в нашата нова жилищна сграда в престижното село Марково. Тази локация е истинска лайфстайл революция за Пловдив. Живеете високо над градския шум и смог, в екологично чиста среда, а същевременно сте само на крачка от всички удобства на града. Концепцията, заложена зад планирането на тази сграда, е повече от иновативна. Тя е базирана на нуждата на съвременния човек с натоварено ежедневие от съжителство с природата, здравословен живот, активен спорт и почивка. И не на последно място, сигурност и спокойствие за децата и семейството. Нашите апартаменти са проектирани с внимание към всеки детайл. Със своите просторни дневни, големи спални с гардеробни и собствени бани, те предлагат уют и удобства за цялото семейство, а панорамните прозорци разкриват невероятни гледки към Родопите и града. Идеални за всеки, който цени комфорта и връзката с природата. Разположена в центъра на село Марково, сградата съчетава спокойствието с удобствата на градската инфраструктура. Тук ще откриете всичко, от което се нуждаете, само на няколко крачки от дома. Сграда с Акт 16, готова за живот, на изключително атрактивна цена. Потърсете ни и направете следващата крачка към по-спокойния и балансиран начин на живот.